Добър вечер, уважаеми зрители! Добър вечер с История БГ. В центъра на нашето внимание тази вечер ще бъде една личност, която ни е оставила най-безспорното средство за комуникация – словото и буквите. Азбуката, създадена от тази личност, известна като кирилицата, днес се ползва от 300 милиона души по света. 300 милиона души използват азбуката, написана от един велик българин. Но освен буквите, ни оставил и прекрасни послания, които звучат актуално, макар да са писани преди 1000 години. Моля ви, братя, нека усърдно се погрижим да отхвърлим всяко зло. От нас зависи дали са злина, леност и сластолюбие да си заслужим мъка или с чист живот, въздържание и милостиня да получим Небесното царство и вечен живот. Колкото и слаби да сме, трябва да постигнем поне онова, което е възможно за нас. На 27 юли тази година ще се навършат точно 1100 години от блажената смърт на свети Климент Охридски чудотворец, най-известният Кирило-Методиев ученик. Тази вечер в История БГ ние в аванс ще почетем неговата невероятна личност, да посрещнем и специалистите, с които ще можем да се доближим максимално близо до личността на свети Климент Охридски и неговото време. Професор Светлина Николова, учения от Кирило-Методиевския научен център на Българската академия на науките, специалист по старобългарска текстология, историята на средновековните славянски източно-православни текстове, изследовател на средновековната ръкописна традиция на Климентовото творчество и най-старият славянски превод на Стария Завет, подготвен от свети Методий и неговите ученици. Професор Искра Христова Шонова, преподавателя в Софийския университет, изследователката на старобългарски език, българските и славянските средновековни ръкописи, езика и книжовното наследство на свети Климент Охридски, определила присъствието му в българската история като нов Павел за новите коринтияни, българите. Професор Илия Илиев, ученият медиевист от Българската академия на науките, автор на редица изследвания върху живота и делото на Климент Охридски, сред които и книгата «Свети Климент Охридски. Живот и дело». Българският светец, чието слово се почита като написаните от Бога Моисееви скрижали. Доцент Димо Чешмеджиев, историкът от Пловдивския университет, експерт по средновековна история и теория на културата, автор на най-новото и най-цялостното изследване на култа на свети Климент. Както подобава за велик учител, тази вечер нашата млада публика е предимно от ученици. Добър вечер на възпитаниците на Софийската духовна семинария и на Румънската гимназия, разбира се и на представителите на студентската младеж. Очаквам от всички вас интересни мнения и въпроси. Разбира се, това важи и за вас, уважаеми зрители. Фейсбук и Твитър са на ваше разположение. По традиция, най-интересните и провокативни въпроси и мнения ще видите изписани на нашия екран. За най-активните и най-оригиналните от вас и тази вечер имаме осигурена награда. Български светци от Пламен Павлов и Христо Темелски, предоставени любезно от издателство Тангра Танакра. Предлагам да започнем така интересния разговор с един кратък отговор на въпроса: къде е свети Климент Охридски
сред петте най-известни, най-почитани Кирило-Методиеви ученици. Професор Николов, да започнем с вас. Както е добре известно, свети Климент Охридски, който по времето, когато е живял, е бил само Климент Охридски, действително е най-известният от Кирило-Методиевите ученици. Не случайно, именно той сред Кирило-Методиевите ученици, заедно със своя така брат, събрат, както се казва в изворите, е най-често рисуван в българската средновековна и възрожденска живопис. Но на какво се дължи това? Може би това е най-важното. Да разберем в тази вечер и да си го припомним. Разбира се, тук историците ще кажат нещо повече за неговата личност. Аз искам да кажа на какво се дължи неговия авторитет извън България. Разбира се, той създава един модел на книжовност за българската книжна продукция още с появата си в България. Защото известно е, че той е ученик на двамата брата, дошъл е с големи трудности в България. Всичко това се знае сигурно от нашите млади бъдещи колеги, които са тук. Но може би по-малко се знае за това, което той прави като един църковен деец, който е насочил цялата си съзнателна дейност в българските земи, независимо дали в източните или в югозападните български земи. Така. Нека за сега да спрем, да. Защото така ще разкрием от самото начало всичко за неговата реч. Добре. Професор Илиев. Сега, ако трябва да се каже накратко какво е мястото на Климент сред учениците на Кирил и Методий, нещата би трябвало вече да се казват по обратния начин. Климент и до някъде Наум са Кирил и Методий за България и за българите. Не случайно преди 90 години най-известният изследовател на българската църква Иван Снегаров написа една малка книжка, която се казваше Българският първо учител свети Климент Охридски. В заглавието се съдържа голяма част от тезата на Снегаров, но аз смятам, че сега в годишнината, която се готвим да отбележим, всеки според възможностите си, трябва да обърнем внимание на този факт и не да повтаряме това, което пише на паметника на Свети Климент пред университета, велик ученик на братите Кирил и Методий. Това е факт, но преди всичко Климент е българският първоучител. Той е и Кирил, и Методий за българите в най-широкия смисъл на думата. Професор Шамов. Аз ще се съглася. Климент Охридски е най-видният, несъмнено, най-изявеният сред Кирило-Методиевите ученици. Три фактора има, които го правят толкова велик. Първо, той е един учител, който е обучил огромно множество ученици. Той е поставил основите на българското образование и те са се оказали изключително здрави и силни. Второ, той е писател от голяма класа за средновековието, както каза и професор Николова, чието творчество се е разпространявало из целия православен славянски свят. И трето, той, около него е създаден един култ, който е развит и от българи, и от гърци, и той в този смисъл е обединител на балканските народи, бих казал. Остана ли нещо, което да кажем? Тази личност на като че ли не остана, спрямо може... останалите пет ученика. Аз мога да го формулирам така, като че ли по-конкретно. Разбира се, Климент Охридски е най-изтъкнатият ученик на Кирил Методий. Затова няма никакво съмнение, заедно с Наум. Освен това, което споменаха моите колеги преди това, Климент, освен че е най-изявеният писател, той е първият, който става и архиерей между българите. А той очевидно е българин по произход, поне така свидетелстват изорите. Той изглежда и много изтъкнат политически деец, което винаги остава някакси в сянка. Обаче при всички положения това е причината той да бъде изпратен в югозападните части на българската държава, които тогава се наричат
Кутмичевица, а не Македония. И може би тук да се включим в спора за името на Македония. Това е една добра възможност да се излезе от този спор между Гърция и Македония. Със сигурност обаче ще да се надявам да научим защо отива в областта Кутмичевица. Хубаво, категорично казахте неговия български произход. Да чуем какво казва охридски архиепископ Димитрий Хоматиян точно за произхода на Свети Климент. Този велик наш отец и светилник на България Климент бил пород от европейските мизи, които народа знае като българи. Те били изселени в старо време от военната сила на Александър към Северния океан и Мъртвото море. А след много време със страшна войска преминали Дунава и завзели Панония и Далмация, Тракия и Илирик, голяма част от Македония и Тесалия. Преподобният Климент водил произхода си оттам. Пръв заедно с Наум, Ангелари и Гораст усърдно изучил свещеното писание. Преведено на тукашния български диалект от Кирил и отначало още бил с Методи, известният учител на мисийския народ. Свети Климент, казваме, категорично българин. Знаем ли обаче как е попаднал в обкръжението на светите братя? Изобщо не знаем как е попаднал. Знаем само, че е попаднал. Вероятно, по нормалния път е попаднал за това време в някакъв манастир или нещо, където е бил постъпил като послушник. Оттам са го взели, оттам са го образовали и тръгнал с тях. Най-ранното предположение, какво може да се е случило с него, е когато те се появят в Рим и там са ръкоположени двама свещеници и трима четци, за да извършват литургия на славянски. И това пак е хипотеза, това е предположение, което е много вероятно, тъй като той е най-изтъкнатия, вероятно той е бил един от тези петима ученици. Оттам нататък вече също не се знае много, чак когато идва в България. Така че ранния период изворите просто мълчат. Добре, да поразсъждаваме обаче, по това време българи има не само в България, българи има в Византия. От кои българи най-вероятно може да е той? Сега, пространното житие на Климент, което ще бъде споменавано много пъти тази вечер, насочва изследователите към личността на свети Методий преди всичко. Като се казва, че Климент много добре познавал живота на Методий и така нататък и така нататък. И като знаем, че Методий е управлявал една област в Византия, населена със славяни, наречено княжение в Методиевото житие, затова имаме известни основания да предполагаме, че може би Климент е бил от онези славяни, които са тръгнали с Методий по пътя му след като напуска своя управителски пост, да не навлизаме в подробности, но това е една от възможностите той да се включва в групата около Кирил и Методий, която присъства и е свидетел на създаването на азбуката, както каза колегата Чешмеджиев, присъства на освещаването на книгите в Рим, едно също историческо събитие, която търпи неволите в Моравия, когато Методий е нападнат от немското духовенство там и след това изтърпява целият път на връщане през дунавските земи, където, както ни описва същото това житие, на същия този Теофилакт, времето, късната есен на 885 година, хич не е било благоприятно за едно такова пътуване на трима бежанци, да ги наречем. Можем ли... Моля? Да. Изгонени. Да. Да, аз само ще си позволя да добавя, че в житието се казва, че той от най-ранна възраст е познавал великия Методий, което юношеска деца вика. Така че най-вероятно не е роден в българските предели. Ами, както каза колегата Илиев, си е от... И освен това явно, че сигурно е бил християнин още... Не, че не е имал покръстени българи тогава и в България преди официалното покръстване, но все пак... И аз мисля, че точно така е от византийските славяни. Ако на времето бях изказал една хипотеза, че това вероятно е племето на смоляните, което живее някъде между Солун и Сяр, значи вероятно оттам, независимо, че Димитрий Хоматиян казва, че от мизите, които народа нарича и българи, но все пак житието е малко по-късно.
Имахме преди, че все пак в Битолското поле пък има куберови българи, възможно е да... От куберовите българи по-малко вероятно, тъй като все пак той е, според мен, би трябвало да е славянин, тъй като все пак е славяноязичен, писал е на славянски и прочие. Така че по-малко вероятно да е прабългарин от куберовите, макар че сега има много такива. А възможно ли е той да е избранник на свети цар Борис Покръстител? Един вид резултат на неговата кадрова политика, казано на съвременен език, да изпраща при Методий и при Кирил хора, които в последствие... Едва ли Борис е знал за Методий и за Кирил, защото все пак те са изпратени от византийски император Михаил III. И сега кадровата политика на Михаил III да се води от Борис Михаил ми се вижда малко смело предположение, но сега човек, ако има желание, разбира се, всичко е възможно. Е, вие разбихте една популярна теза на един историк, че Борис и Методий са действали в абсолютен синхрон. Популярните тези много лесно се разбиват винаги, аз имам и такива наблюдения. Само искам да кажа, че Димитър Куматиян използва мизи и българи абсолютно като синоними. И то вече славяни. Значи в службата, за него няма разлика. Не, в службата, той е написал много служби за Климент, но в службите той си казва, той просвети всички мизи и следващия трупар казва, той просвети всички българи. Така че за него това са именно не славяни, а българи. Държа да подчертая. За него те са абсолютно синоними мизи и българи. Имате предвид, че в 9 век славяни и българи е различно. Значи в 13 век българи на едно, в 9 век е друго. В 9 век е прабългарин, след това вече няма разлика. Българите славяни. Така че тук има също... не трябва да си мислим, че Димитрий Хуматиян е завършил етнология някъде в някой университет, нали? За да ги... Да, да, охридски архиепископ не много след... Просто ви казвам, че когато казва мизи, той има предвид българи, както си се и пояснил човека. Това не значи, че е в областта мизия. Следвайки хронологията, естествено, ние ще се концентрираме с идването на свети Климент и още трима от учениците, Нуми и Ангелари. Ясно е, посрещат ги на Белград. Белград е граничната крепост. Идват в Плиска и в един момент, защо се налага вместо глаголицата да се ставят нова азбука? Нали носят азбуката, която е така нужна за християнизацията на българите. Извинявам се. Аз просто искам да кажа, че общо взето сега, поне в сред филолозите, а мисля, че до голяма степен и сред историците, вече не се приема тезата, че свети Климент е създал кирилицата. Просто археологическите находки ясно показаха, че кирилицата, пътя на създаване на кирилицата с приспособяване на гръцката азбука по модела на глаголицата, като някои букви са директно заимствани от глаголицата, а други просто имат същата фонетична стойност с начертания близки до тези в гръцката азбука. И общо взето смятаме, поне филолозите, че Климент е писал до края на живота си на глаголица. Даже се намериха едни азбучни стихири, които с голяма степен се предполага, че са Климентови, и те очевидно следват реда на глаголицата. Тъй, че... Искам да добавя нещо тук. Тоест излиза, че кирилицата е след свети Климент. Малко. Вижте сега... На друго място. Разбира се, че вече никой в науката съвременна не поддържа тезата, че кирилицата е създадена преди глаголицата или едновременно с нея. Глаголицата е лично дело на Кирил и Методий. Това е ясно от всички изследвания, които са правени досега. Кирилицата, както каза професор Искра Шомова, е възникнала в България по исторически път, защото в България, както знаят нашите млади бъдещи колеги, с гръцкия език, не само гръцката азбука, са се използвали още от 8 век за създаването на прабългарските каменни надписи. Те са почти... Има само един малък надпис, който е на прабългарски. Всичко друго е на гръцки език. Тя е била широко използвана и в богослужение, и навсякъде. Когато те идват тук, несъмнено те са донесли глаголицата. И глаголицата обаче се използвала в България доста време. Не може да се каже, че не се е използвала и веднага е била заменена с кирилицата. До края на 12 век. 11 век... Имаме най-старите, края на 10-ти, началото на 11 век, най-старите глаголически ръкописи, Асеманиевото евангелие, например. Кой тогава обаче създава кирилицата, ако не свети Климент Охридски? Кирилицата е създадена по исторически път, благодарение на това, че
се е приспособявала, и това казва още Чернорезец Храбър. Точно така. Нали? Точно че така. Те са приспособявали тази... Които? Ами, книжовниците в Преслав, но... в Североизточна България, защото най-старите кирилски надписи, дори датирани, има такива, са вече от малко по-късно време и те са на кирилица, но са намерени в Североизточната част на България. Тогава защо се приписва това авторство на Свети Климент? Когато става автор на кирилицата? Защото Димитър Хуматиян е казал в своето житие, че те са изобретили нови форми на буквите. Че и това че Климент е изобретил нови форми на буквите, които се тълкуват, и този пасаж се тълкува по различен начин. Някои тълкуват, че това означава замяната на глаголицата с кирилица, други обаче тълкуват упростяването на тази азбука. Само нещо да вметна. Значи глаголицата... Нека продължи. Глаголицата се използва в България чак до 13 век. В научния архив на Българската академия на науките, млади приятели, се пази един ръкопис, наречен Битулски триод, в който отделни редове са писани на глаголица в 13 век. Битулски триод от 12 век. И края на 12, началото на 13 век, така че никой точно... Но има ръкописи от 13 век с глаголически вписания. Глаголицата се използвала в други, извън България земи, но за това няма да говорим сега. Не, само искам да кажа, тук хубаво показват картинките с глаголица. Значи, вижте колко различно изглежда глаголицата от кирилицата. Глаголицата имитира, ама много, много е близо до гръцкото писмо, наречено минуско. Отдалече, като се погледне, може да ги сгреши човек. А това е, тъй да се каже, делово писмо. А има едно друго гръцко писмо, което се нарича унциал, и това е официалното. Едни големи, правоъгълни букви, много ъглести. Кирилицата е такъв вид писмо. Така че се предполага, че може би той е приспособил глаголицата да изглежда като унциалта и наречената ъглеста глаголица, че нещо такова е направил. Защото, нали, за официални цели е подходящо това представително, тържествено писмо, много ъглесто, то заема много място, обаче докато глаголицата е икономична. Ако видите някой, аз съм виждал в Синайския манастир, Синайския псалтир, то е ей такава книжка, писана е на глаголица. Те са мънички буквички. Това не може с кирилица. Трябва пространство. Там всяка буква си има свое пространство. Така че, вероятно, той нещо такова е приспособил, усъвършенствал по някакъв такъв начин глаголицата. Усъвършенствал глаголицата, но не е създал кирилицата. Винаги, като се говори за жития, за средновековна литература, има една опасност да се вторачваме много в изказа, в детайла и да приемем нещата едно към едно. Хуматиян, безспорно, един от най-големите интелектуалци на 13 век, не само в Византия, е написал това житие, което се чете в църква по време на служба. То е кратко. В него се казват най-важните неща за светеца, чието празник са се събрали да почитат. Естествено, че на него ще се припишат много славни, добродетелни и всякакви други дела. Не е изненада и не е единственият случай, когато някакво такова наистина историческо явление, като промяната на азбуката, трябва да намери такова обяснение, обикновено да се свържи с някой свят човек и тогава нещата някак си сидват на мястото за мисленето и светоусещането на тези хора. Все пак, ние много трудно може да се върнем в 13 век, дори колкото и да се напъваме и да сме чели книги за това време. Но за тези хора такъв един факт, те първо не са го подлагали на съмнение като нас, и за тях е било много по-добре да прозвучи това нещо, особено в храма, от устата на проповедника или на водещия службата. Така че мисля, че ние ще продължим да следим този въпрос, ще се надяваме да се намерят и други сведения, но в 13 век нещата така са звучали. Разбира се, много други неща са казани в житията, но не трябва да забравяме, че освен тримата известни герои Климент, Ноби, Ангеларий, в Плиска и въобще в българските земи, след погрома, спокойно бих го нарекал погром над Кирило-Методиевото дело в Моравия, са пристигнали много други ученици, които не са имали този шанс да попаднат в
светлината на тогавашните прожектори, да получат жития от най-интелигентния византиец Теофилакт Охридски. В 11 век едва ли имало по-начетен човек от него в империята. Или Теофилакт Български, както го наричат. Теофилакт, предлагам... както и той сам се нарича. Да, Теофилакт Български. Да, по цял свят го наричат. Да чуем отказ от неговото житие за Свети Климент и ще продължим. Климент се изпращал за учител в Котомичевица. Борис предал като дар на Климент 3 разкошни къщи в Девол и места за почивка около Охрид, Галавиница. А какви били делата на Климент? Не се ли той възгордял от почестите? Съвсем не. Обикаляйки всички области, той гръмогласно проповядвал на езичниците Божието спасение. На народа укрепвал разума и поставил основата на вярата им, защото те били съвсем неуки и, общо казано, скотоподобни. Като знаел грубостта на народа и неговата пълна тъпост, той съставил прости и ясни слова за всички празници, които не съдържат нищо дълбоко и много мъдро, но които са понятни дори за най-простия българин. Бил баща на сираците и защитник на вдовиците. Вратата му била отворена за всеки бедняк и странник. Той се борил с равнодушието на българите и се стараял да смекчи жестокостта, суровостта и грубостта на техните сърца. Учил хората на кротост и човечност. Тези дела извършил Климент в продължение на цели 7 години. Доцент Чешмеджев спомена в началото на разговора Котмичевица, областта на днешна Македония. Днешна Македония, Южна Албания, може би и малко по-на север от Южна Албания и части от днешна Северна Гърция. Това е значително голяма област такава. И защо точно там трябва да бъде изпратен Климент? Е, това е един от мъчните въпроси в неговото дело, защо е бил изпратен от Борис. Очевидно не е случайно и не е защото е бил роден там, както казват нашите македонски приятели, за да види баба си, примерно, нали, която се просълзяла, че детенцето го няма или нещо подобно. И нито защото е протестирал срещу българския владетел Борис или после Семен, защото той, като протестирал, те му построили пък манастир. Му дали три къщи, Борис му дал три къщи. Очевидно, нали, малко като нашите дисиденти би се получило от последно време. Да, между другото, има такава много трайна теза в македонската историография, че повторното връщане на Климент, вероятно след Преславския събор в Охридско, е резултат от заточаването му от страна на Симеон. В Македония всички тези са много трайни. Не знам дали сте забелязали. Да, е хубаво, те са малко, но много изключително успорваме трайни. Успорваме и да им даваме истински коментар. Сега той очевидно не е изпратен случайно в тази област. Лично аз смятам, че по някакви политически причини е изпратен. Тя е сравнително скоро завладяна от българите. Значи тя е завладяна някъде след 837 до 52 година, тя вече е влезла в този период в България. Имайте предвид, че там живее многобройно славянско население, но терен е много труден. Това са албанските планини, където той действа. Значи той имал само манастир в Охрид, затова е Охридски, защото после там е бил положен. Иначе неговата дейност е в нежна Южна Албания. На времето големия английски учен от руски происход Оболенски смяташе, че той е имал дейност сред албанците. Това не знам дали точно така, но при всички положения той е някаква политическа дейност, вероятно християнизаторска в този район, защото той дълго време под византийска власт преди това, но ние не знаем докъде е стигнала християнизацията. И отгоре на всичко византийската власт се заключава в някои опорни пунктове, главно по крайбрежието и малко в вътрешността. Докато вече българската власт е разпространена и във вътрешността, тъй като става въпрос за славянско население. Значи византийците владеят друго население, българите владеят славянско население, така че предполагам той е изпратен за учител по именно такива причини. С цел християнизация, образование, разбира се, това население. Не случайно после е направен там епископ, макар че аз имам една друга хипотеза по този въпрос, ама после, ако стане време, може би ще изподеля. Искам да добавя нещо в този смисъл, да подкрепя колегата Чешмеджиев и малко в защита на Димитър Хоматиан, който, разбира се, има някои неточни сведения, да кажем, но в богослужението много трудно може човек да си позволи да дава грешни сведения.
И първоначално ние тук се съмняваме, както виждаме, за сведението за буквите. Обаче там има едно друго сведение, в което той казва, че там се намирали стълбове за покръстването на българите. Всички до известен период от време смятаха, че това не е така, докато не беше намерен надписа от село Балши, който се намира в Южна Албания и който говори за покръстването на българите и дава точната дата. Само за секунда ще така, ви прекъсна, тъй като... Така, че неговото сведение се потвърди. Така, много хубаво, че говорите и за балшинския надпис. Иван Тенев пита, изясне ли въпроса за авторството на надписа от Балши? Има ли свети Климент Охридски участие в съставянето му? Не. Това няма никакви такива данни. Просто то съобщава данните, годината на покръстването на българите, но е намерен именно в това албанско село. Това е част от надпис, само... Да, в Южна Албания. Да добавя само, че това село Балши, всъщност това е средновековният град Главиница, който спомена тук. Да, също е свързан с Климент. В Филика Фалония. Така че това потвърждава тезата на доцент Чешмеджиев за... Вероятно това държавната канцелария ги е слагала тия надписи, ако разбира се за покръстването. Но при всички положения там се водила някаква такава християнизаторска политика и то от българската държава. От българската държава. Сега за Византия не знаем кой е правила преди това, дали християнизира. А доколко изпращането на Климент може да свържем и с подчертания интерес на свети цар Борис към тези земи, имайки предвид колко силен е култа на 15-те тиверополски мъченици, чието мощи той нарежда от Струмица, да бъдат преместени в специално построен манастир в Брегалница. Според професор Надежда Драгова, на Брегалница Борис прави свой царски манастир. Има хипотеза, че Климент е там в този манастир. На Брегалница има голям комплекс епископски. Значи там при всички положения и много апокрифи свързват също, нали, покръстването. Очевидно там е такъв център. Сега дали е царски манастир или не, ние не знаем. Професор Драгова сигурно знае по-добре. Обаче при всички положения Брегалница е много важна. Изобщо тая трета част от българското царство, както се казва в един паметник, е много важна за българската държава. Тя е доста отдалечена, виждате, от столицата Плиска, после от Преслав. Може би затова и се отделя специално внимание. Знаете, че в самото житие се казва, че там специално административната власт е сложена в услуга на свети Климент. Значи тази мисия е изключително важна наистина за Борис Михаил. Аз бих искала да добавя, вие като споменахте за 15-те тиверюполски или струмишки мъченици, ето това е една илюстрация на Климент като политик. Защото можем да смятаме, че това е цялото това намиране, първо разкопки, археологически намиране на мощ, после пренасене, че е инспирирано от свети Климент, защото неодавна се откри, неодавна смисъл преди 15-тина години, се откри службата за струмишките мъченици и славянската, с акростих с неговото име, който беше открит първо от колегата. Да, очевидно той е автор на службата и имаме всички основания да смятаме, че той е инспирирал въобще създаването на този местен култ. Не само Дарево, това, пак, бих искала... Тевропольските мъченици са ранно християнските. Врато са били почитани в Византия. Той култ е бил пренесен, значи такива мъченици няма там. Той е бил забравен. Той е измислен по това време, пренесен един малазийски само култ. Само нещо да ви кажа. Значи в тяхната служба от свети Климент, той знаете ли как ги нарича? Света Седморице. Той за пръв път употребява думата седмочислени светила ги нарича. За пръв път думата седмочислен е употребена от свети Климент в тяхната служба и след това, вероятно, Теофилакт, защото той въвежда термина свети седмочисленици, Теофилакт за своето житие, вероятно той е заимствал това именно от службата на свети Климент. Макар че те са 15, но той така фигуративно ги нарича и като седемраменен, сравнява ги с седемраменен свещник, а Теофилакт използва същото сравнение за седемраменен свещник в житието на свети Климент, за като казва, ученици, че не, за не, братия. Че Борис е запалил, построил седем манастира, сякаш е запалил. Така че можем да смятаме, че е най-вероятно този култ да е инспириран от свети Климент и тук го виждаме наистина като политик, защото едно ново християнство, то се нуждае от култове. Нали? И още повече с подкрепа, извинявай, че те прекъсвам, с подкрепа на държавната власт, защото мощите се пренасят от Борис, после се пренасят от Симеон. Значи това не е нещо така, защото му дошло. Нали? Това е цялото организирано от държавната власт, очевидно с подкрепа, с участието или вероятно идеята е на самия свети Климент.
Предлагам да продължим. Зачете се, тук има наистина много интересни въпроси. Може би логично на един ученик от 9-ти клас, Иван Дечев от Варна. Много интересен въпрос. Можем ли да приемем, че Климент Охридски е българският Фот и основаната от него школа е българската Магнорска школа? За 9-ти клас мисля, че е много оригинален въпрос. Да, интересен въпрос. Разбира се, след като се говори в житието, че той е имал 3500 ученици, това е нещо много важно и нещо много необичайно за това време. Аз не знам друг паметник български да има посочване подобно на това. Знаем, че Теофилакт се е основавал на едно по-старо славянско житие. Така че много е вероятно тези данни да се доближават до реалните данни. Но да го сравняваме с Магнаурската школа е малко трудно. Първо, защото за самата Магнаурска школа има редица съмнения в какъв вид точно тя е съществувала, кога точно е било. Но второ, защото е това е едно елитна висше училище, каквото Климент не е създавал и не е била неговата цел такава, защото това, което е писал, както казва Теофилакт, е било за простите българи. Тоест, той е искал да разпространява светлината на Божието Слово сред широки слоеве от своите пасоми. Допълна нещо. Същия този Теофилакт казва, че на някои от своите ученици обаче, които били по-приближени от него и по-напреднали в познанието, той обяснявал тълкувал по-трудните места, да, в Евангелието и ги наставлявал в по-висши слоеве, пластове на науката, която тогава е богословието, разбира се. То обединява всички науки на това време. Може би единственото изследване сериозно на това какво е представлявало Климентовото училище в Котмичевица в това време, пак на споменатия Иван Снегаров. И в своята книжка той доста аргументирано показва, че ако прехвърлим нещата в наше време, Климентовите училища приличат най-много на днешните български семинарии. При всички така относителности, понеже възпитаниците трябва са да тук, се гордеят с това и да са достойни следовници. Са чели книгата на академик Снегаров. Тя не може да не е притежание на тяхната библиотека. Но така или иначе, Магнаурската школа, може би в представите на някои български ученици, се свърза с университетите. Университетите възникват на Запад. Има друга Магнаурската школа е дворцово училище, там учат и децата на, примерно, загинали провинциални управители, какъвто е бащата на Кирил и Методий. Затова Кирил отива да се учи в Магнаурската школа с децата на императора. Когато казахте, извинете, че ви прекъсвам, училището на Свети Климент, имайки предвид, че Котмичевица не е едно населено място, област можем ли да говорим за Климентови училища, не за едно училище? Разбира се. Така както пак масово се смята, че в Охрид е Климентовата школа и до там, нали, всичко е ставало. Академик Снегаров това така разсъждава, разбира се. Това са спекулации в добрия смисъл на думата, че той е обикалял. И ако вземем примера с взаимното училище, което възниква много по-късно и по съвсем други поводи, но на някои места в областта, вероятно, той имал като опора свои ученици, вече напреднали в познанието. По същия начин, както Климент е бил от учениците, добили длъжността учители, които са помагали на Кирил и Методий, на Методий в Моравия. Методий също в Моравия не работи сам, а работи с помощта на своите вече ученици, получили статута на учители. Какво ти да значи това, разбира се? Ако трябва да сравнявам, извинявай, че те прекъсвам с Фоти, и това е интересно сравнение, между другото, и това момче трябва да бъде поздравено, разбира се. Смисля, че шестица за годината по история, надявам се, неговата учителка да ни гледа. А при Фоти обаче водещо като че ли повече светското начало. Знаете, че той става за една седмица патриарх. Той преди всичко политик и при него християнството е някакъв инструмент в тая политика, като че ли при Свети Климент е обратното. Значи при него водещо е християнското начало, пък вече това, което ние го нарекохме малко грубо политик, там вече това е като че ли
като че ли вторично политика, ма по отношение на християнството, не толкова. Фоти създател на тъй наречения византийски империализъм, разбира се, нали там. И така логично стигаме до съобразната кулминация в биографията на свети Климент, първи епископ на български език. Нека да чуем какво казват изворите от това време. Когато божественият Кирил се преселил в по-добрия живот, а Методий бил поставен за архиепископ на Моравия и България от тогавашния римски папа Адриан, тогава и Климент бил издигнат на епископски престол, поставен от Методий за епископ на целия Илирик и на българския народ, който владеел страната. Той обновил с банята на кръщението техния княз Борис и след него сина му Михаил, който пръв се нарекал цар на българите и ги убедил да управляват по християнски обичай. След смъртта на Методий, неговите ученици закупнели за България и се надявали, че България е готова да им даде спокойствие. При Борис те били прияти с почет. Когато мълвата направила Климент Велик и славата за него завладяла и цар Симеон, царят го назначил за епископ на Дрембица или Велика. И така Климент станал пръв епископ на български език. Може би да продължим с това какво означава в 9 век, края на 9 век, пръв епископ на български език. По това време България вече има своята, макар и автономна църква спрямо Византия. Ами това означава епископ на българския народ, защото в най-ранния старобългарски език, тук е една лингвистка, която може да обясни по-подробно, тази дума се не се използва думата народ, а се използва и език в значение на народ. Във всички Кирило-Методиевски паметници, най-ранни, език значи народ. И в случая е използвано по същия начин, тази лексема е използвана в значение на народ. Значи пръв епископ на българския народ. Пръв епископ от българите или на българите? И тогава тези епископи, които са дошли при покръстването, мисля, те не са ли били епископи на българите? А не от българите. По-вероятно от българите, защото то вече си имало. Но първият българ има се пак църковна иерархия по това време. Това е трудно да го разтълкуваме според мен. Аз не съм толкова все пак уверена в това, че значи от българите. Теофилакт и Хуматиян са били начетени хора. Не можем да се съмняваме, че те не са знаели за съществуването на българската църква. Още повече, тя е създадена от Византия. Двете жития постоянно ни внушават, че Византия ни дава християнството, Византия ни дава пътя към светлината и така нататък. Така че целите жития са построени така да се покаже как от Византия идват тези блага свише. Естествено, той е пръв епископ от българите и някои следователи правят още една крачка дори по-нататък и казват, той е първият български епископ, който служи и проповядва вече на български език, тъй като е започнал процеса на побългаряване в кавички, разбира се, на българската църква. Тоест на вкарване на това богослужение, което идва с запазените Кирило-Методиеви преводи, вероятно допълнени на българска почва, защото събитията са били много драматични при тяхното пренасяне от Моравия в България. Но има и такава хипотеза, която според мен не е далеч от истината, че първият е Климент, а Марко Деволски беше четвърти, ако не се лъжа. На български език. Ама той съвсем ясно си казва Теофилак, че той въвежда богослужение на български. Значи, това е винаги в средновековието се почват богослужението. Щом говорим на български език, през богослужението, това значи първи, който служи на български език в църквата. Исках да се върна на това за Магнурската школа, защото то е важно. Значи Магнурска школа по-скоро правят в Преслав. Там създават една огромна, необятна, просто невиждан размах наистина литература. Създават оригинална и повече преводна, превеждат огромни, дебели сборници с богословско, философско, натурфилософско съдържание, хроники, византийски, всякакво нещо за един недълъг период. Наистина се създава една огромна литература, преводна основно, и явно е амбицията да се
достигне равнището на Византия. Но това е литература за елита. Климент какво е писал? Слова и служби. Това, което се пее или чете в храма. Той е писал литература за храма. Той е тръгнал по другия път. Той не е създавал за елита, но е обучил 3500 ученици. Той е тръгнал по пътя на масовото образование. Не е ли преувеличена малко тази цифра? Или не е ли символична? Не, мисля, че е вярно. Искам само също да кажа, че имайте предвид, че Теофилакт пише жития от метафрастов тип. Това са жития с първо задължително много дълго встъпление. Около една трета е встъпление, където, понеже той не знае нищо за действото на Климент, разказва за Кирил и Методий и тяхното дело. То замества. Нали. По принцип, житията от метафрастов тип, целта е да дадат историческа информация, и затова те са едни доста надежни исторически извори, да поставят нещата на исторически фон, събитията, ако е възможно. Така, това не са първите легендарни жития на мъченици, изпълнени с чудеса, нали? И това не е географски топус, както се казва. Тоест, това го няма по житията някой да обучи от 3500 ученици. Така че аз му вярвам специално. В текста, който чухме, има известно противоречие. Двата текста. Единия казва, че Методий назначава Климент за епископ на българските земи на Илирия. И все пак има някакво така основание, доколкото все пак западните балкански земи са под властта на папата, поне. Мисля, че това е безспорно. Те не са вече под властта на папата. А обаче... По това време вече не са. От другия текст казва Борис го прави епископ. Кои текстове имате, извинявайте? Които чухме току-що. Защото Теофилакт казва изрично, че Борис го е поставил за епископ. Не Борис, а Симеон го е поставил за епископ. Там е изрично казано това. Обаче ето Димитър Хуматиян пък казва, че Методий го издигна. Сега тук има зад нас ученици, които са вече професионално подготвени в тази област и знаят, че в църквата светската власт не може да се намесва и да поставя, да назначава едва ли не епископите. Че това е било желание на светската власт Климент да оглави една епископия, както каза колегата Чешмеджи, в един много деликатен район на българското, айде, царство да го наречем тогава. Все пак църквата е взела това решение, дали на Преславския събор, дали в друг така удобен и подходящ момент, но все пак църквата изпраща Климент да вземе тази катедра. И независимо, че в това същото житие, за което много пъти говорихме днес, има една сцена, където Климент иска да се откаже, защото е болен. Цар Симеон се тръшка, че това ще бъде много лоша поличба за царството му. И житиеписът се казва, но Господ беше решил друго, т.е. прибрал си Климент, свършил жизнения му път и така нататък. Така или иначе, все пак църквата назначава ръкополага, разбира се, но не бива да забравяме, много често под влияние на владетеля, да, все пак Иоанна да се втория, да се Свети Аким, патриарх Търновски, кой го прави патриарх? По времето на Симеон. Не бива да забравяме, че в византийското християнство църквата не е стояла над византийския император никога. Напротив, това е една доста голяма разлика с Римската империя. Тук въпрос е малко формализиран, защото очевидно църквата ръкополага, но най-често посочва владетеля, кой да стане. Да, докато в католическия западния свят е различно. Що се отнася тук за тая идея за Илирик? Всъщност имайте предвид, че идеята за Илирик съществува в цялото средновековие. Знаете, че тя Илирик до 8 век някъде до Лъв и Савар е под властта на папата. После се отнема от папата, дава се на Константинополски патриарх. После Охридската архиепископия развива тази идея, че тя е наследник на Юстиниана Прима и на практика на Илирик. Така че тук има отражение в този текст именно на тази илирийска идея. Това е една чисто идеологическа идея, ако мога така да се израза. Тук не става въпрос за фактическо положение на нещата. Споменахте за епископския център на Свети Климент. Епископския център на Свети Климент се търси на много места, не е в Охрид. Идеята е, че в Охрид възниква по-късно, когато той се появява в охридски паметници, пак свързани с тези неща на Охридската архиепископия, която се бори за оцеляване от Цариград. В борбата с Константинопол, разбира се. Климент е бил някъде епископ в днешна Южна Албания, вероятно.
Почти се знае вече къде. Проблема е много дълъг, той е около 200 годишен, но той е по-скоро историографски, ако питате мен, а не на извори. Така, като за масови зрители, къде точно? Точно сега не може да се каже, но в Южна Албания има няколко центъра, напоследък наши колеги. Сега тази идея беше дискредитирана на времето от един наш колега, който да не му споменавам името. Сега напоследък има по-сериозни изследвания, които локализират горе-долу в днешна Южна Албания. Значи от другата страна, горе-долу на Охридското езеро, така да не бъда съвсем конкретен. Тоест съвременната албанска архиепископия също може да се смята за наследница на св. Климент Охрид. Не се е сетила и не се е обявила. А казахте Охрид по-късно, той се появява там. Защо? Там е неговия манастир. Там е неговия манастир. Той е ходил често в манастира, връщал се в епископията. Там умира, там той е погребен, там мощите му раздават изцеление, там той е светец. Той става закрилник на Охрид и оттам нататък той се свързва с... И там се пази плочата, която твърда, че сам си е секал при живе. Тя тая плоча малко по-късно. Който сам си е приготвил. Така пише в житието, че това е и една традиция от раннохристиянски времена. И точно в тази традиция и Теофилакт написва житието. Не, той намекваше за тая плоча, която има сега и която е доста по-късна. Нали? Тя всъщност няма как. В Света Богородица Перевлепта в Охрид. Въпроси от публиката. Заповядайте. Добър вечер. Антонио Христов от Трубърска. А с какво се откроява Климент Охридски от таните учители на братя Свети, Свети Кирил и Методи? И кое е дало основание Софийския университет да бъде назван на негово име? Какво? С какво се откроява? Аз мисля, че ние отговорихме съвсем в началото. Какво се откроява? Защо университет? Професор Шомова ще каже... Ами, защото е пръв учител на българския народ. Защото е... създал, поставил основите на българското образование. Точно тя за това, каза, защото да, е обучил 3500 ученици. Той е направил масово образование, каквото в Византия по това време е имал само, може би, в Цариград и в Солун. Той е направил такъв модел на образование. Това е огромно, наистина огромно дело. Имайте предвид, че тогава голям процент от населението не е грамотен. Много е малък процент на грамотните и на фона на този малък процент тие 3500 души изглеждат още повече. Не е като сега 3500 души, макар че процеса качели сега за да се връща нещо. Това става символ на образованието. Младен Луканов обаче, вижте какво ни провокира. Вярно ли е, че Свети Климент Охридски обучил 3500 ученици? И ако е вярно, как е успял, когато по негово време в Охрид са живяли много по-малко хора? Вероятно има предвид цялата област. Казах ли, че обикалял из цялата област? Това е неговата епископска, така да се каже. Неговата силно е преувеличено. Споменахте тивирополските мъченици. За тези от тях, които са пренесени в Тивирупол, била построена специална църква, бил обучен специален клир на старобългарски и той започнал да служи в тази църква. Значи, имало е на разположение млади хора вече, които са били ръкоположени, които са познавали богослужението на старобългарски и те са били веднага наети. Заповядайте. Добър вечер. В началото на предаването чухме, че днес на кирилица общуват близо 300 милиона души. Бих искал да ви попитам в каква степен тези 300 милиона души признават или зачитат приноса на България и българите за създаването на кирилицата и за развитието на църковно-славянската култура. Благодаря. Благодаря. Веднага мога да отговоря в много малка степен. Извън нашия тук стопяващ се народ, останалите, които ползват кирилицата, най-много знаете къде са, в Руската федерация, там почти не се признава, сега макар, че на високо научно равнище има някакви пробиви, но на масово равнище няма. Сега за Монголия пък да не говорим, за такива места или Казахстан, където останал, така че на много малко места. Казахстан даже мисля, че са започнали процес на латинизация на азбуката. Най-вероятно, да. Защото кирилицата им напомня с руската. Латинска, после под... Арабска са имали, но така това са... Да. Знам, че с кирилицата е заменил... Но той процес и в България като че ли върви, нали? Маймуница ли, как се казваше тази култа? Искам да кажа нещо за кирилицата. Първо, тази цифра на мен, това число 300 000... 300 милиона. 300 милиона ми изглежда доста преувеличено.
Защото аз съм виждала до 200 милиона, че стигат. Все пак е, населението се увеличава. Как Русия и Украина, като вземем, ето ви ги. И Беларус. Да, но доколко наистина това е много хубав въпрос и може би да го използваме и да вървим към обобщение. Доколко ние сме признателни като тези хора, които ползват кирилицата. Нека аз да кажа нещо по този повод. Значи това нещо винаги е признавано в руската наука и руското общество до 1917 година. Това трябва ясно да се знае. След това обаче започват едни нови процеси, които в един период доведоха до там, че се говореше, че кирилицата е създадена по времето на Петър Велики, нали? В 17 век. След промените започна отново, но по инициатива на България, да се чества празника на Кирил и Методий, който се е чествал още в 19 век в Русия. През 1863 година, смъртта на Кирил 1869, всичко това е било прекратено. И чак в началото на 90-те години започнаха нови чествания в Русия. И сега трябва да се каже, че всяка година там се чества делото на Кирил и Методий и се чества, разбира се, кирилицата като българска азбука. Никой вече там не говори, че кирилицата не е създадена в България. В училищата се учи, че е създадена в Русия. Даже, че едва ли не Кирил и Методий са ги намерили тези писмена някъде в Херсон, когато са тежли да търсят мощите. Теориите на руските учени от 50-те години на 20-ти век. Добре, финализирайки днешния разговор, значението на Свети Климент, мисля, че няма нужда да го обобщаваме и да го припомняме. Достойни наследници ли сме на този светец? Може ли 1100 години... да кажа нещо за разпространението на това, което прави Само нека Климент, да бъдем кратки, тъй кратичко, като времето защото ни чух, че има тук от румънската... От румънското училище едни ученици. Искам да кажа, че един от известните и доста така доста известни владетели, влашкия княз Матей Басараб, който е живял в първата половина на 17 век, е поръчал да се преведе едно Климентово слово на румънски език. И Климентовите слова са запазени в доста много ръкописи, които са създавани във Влашко и в Молдова, които се отличават с две много важни свои особености. Първо, че те запазват езиковия облик, българския езиков облик на тези слова. И второ, че се използват в тяхната книжовна традиция. Така че те трябва да знаят, че Климент е бил разпространен като творчество не само в България, най-много в Русия. Това не може да се скрие, защото до сега са запазени около 1800 ръкописа. 1600 от тях са писани в Русия. Професор Илиев, с днешна дата. Така че той е един писател, църковен деец, който винаги ще живее в нашата история. А как живее в нашата действителност? Живее, но в нашата действителност, ето тук присъстващите, някой да е чувал нещо да се готви така на държавно равнище, на национално равнище за отбелязане на тази годишнина, която никой от нас няма да е жив на 1200 годишнината на Климент. Да сте чували нещо? Отговора на това дали сме признателни наследници на Климентовото дело, защото професор Никола може да говори още дълго за това дело. Не случайно има Кирил Методиев научен център, посветен на изследването на това дело. Но според мен ние това, че тук сме се събрали, това, че БНТ така имаше идеята да представи тази годишнина, според мен е крайно недостатъчно, да не кажа нещо друго. Очевидно, след като нашата държава не може да подкрепи едно честване държавно на Климент Охридски, разбира се, ние не сме достойни. Ако тя го направи, ще го направи, защото в Македония ще има такова и ние за да отговаряме, ама не, защото ние искаме да почитаме Климент Охридски. Или го носи в себе си. И го носим в себе си. Аз съм на малко по-различно мнение. Аз мисля, че държавата може да се прояви по различен начин. Важно обаче какви са наследниците, какви сме българите. Аз мисля, че сме достойни наследници, защото има много учени хора, будни млади хора с голям интерес. Сред моите студенти има прекрасни студенти, които изключително много се интересуват, много знаят, с този голям достъп до информация.
и те са наистина достойни наследници. Айде за себе си да не казвам, но сред младите хора има наистина достатъчно наброй достойни наследници на Свети Климент. Благодаря ви много. Естествено, и ние с тази дискусия тази вечер искахме подобаващо да почетем делото на Свети Климент Охридски и да не забравяме 27 юли тази година се навършват 1100 години от неговата блажена смърт. Не го забравяйте и запалете една свежа в чест на този невероятен български покровител. И на азбуката, и наш небесен покровител. С това завършваме. Завършваме с думите на Теофилакт Български, молитвени думи към Свети Климент Охридски. О божествена, свещена глава, върху която духът си създаде непоклатимо седалище. О тръба, чрез която ни повика утешителят. О добри пастир, който пожертва душата си за нас, твоите овци. О земен ангел и небесен човек. О маслина, о водач на слепци. Чрез тебе цялата българска страна позна Бога. Запази нас, твоите питомци, незасегнати от варварските нашествия сега, когато скръпта е близка, когато скитският меч е напоен с българска кръв, когато ръцете на безбожниците са хвърлили труповете на твоите деца за храна на небесните птици. Съкруши тези ръце, като дариш мир на народа си сега и всякога и във вечни векове. Амин.